Свободата често се представя като число. Колко пари трябва да печелиш, колко трябва да имаш спестени, колко трябва да инвестираш. Това създава впечатлението, че свободата е цел, която се достига в един момент. Но когато започнеш да анализираш реалните истории на хора, които имат контрол върху времето си, се вижда нещо съвсем различно. Свободата не се появява внезапно. Тя се изгражда постепенно, чрез система. Не чрез едно решение, не чрез едно повишение, не чрез една инвестиция, а чрез архитектура от взаимно свързани елементи. Доходът е важен, но доходът има една характеристика, която често се подценява. То е временен поток. Докато работиш, потокът съществува. Когато спреш, потокът може да изчезне. Това означава, че доходът създава възможност, но не гарантира свобода. И тук се появява първата стратегическа идея. Свободата не е функция на дохода. Свободата е функция на структурата на дохода. Ако разгледаме начина, по който се генерират пари, можем да разделим доходите на три основни категории. Това е най-разпространеният модел. Време, работа, заплащане. Това е линейният доход. Колкото повече време се инвестира, толкова повече се печели. Този модел може да бъде много добре платен, но има едно ограничение. Времето е крайно. Затова линейният доход винаги има таван. Мащабиращ се доход. Тук се появява първата промяна. Работата не се продава като време, а като резултат или продукт. Примери са дигитални продукти, курсове, софтуер, медийно съдържание, лицензирани идеи. Тук един и същи продукт може да бъде продаден много пъти. Доходът започва да се отделя от времето. Асиметричен доход. Това е третия и най-силен модел. Тук усилието е концентрирано в началото. След това системата започва да работи. Примери са дивидендни инвестиции, бизнес със структуриран екип, лицензирани технологии, медийни платформи. Тук доходът може да продължи да съществува, дори когато активната работа намалее. Какво всъщност е система? Когато се говори за системата, често се мисли за нещо сложно. Но в стратегически смисъл системата е много проста. Системата е повтарящ се процес, който създава резултат. Например, процес за създаване на съдържание, за привличане на клиенти, за продажби, за инвестиции. Системата има три характеристики. Повторяемост. Действията могат да се изпълняват многократно. Предвидимост. Резултатът е относително стабилен. Независимост. Системата може да функционира и без постоянна намеса. Когато тези елементи започнат да се комбинират, се появява архитектура. Свободата не идва от един актив. Тя идва от комбинация от системи. Например, система за създаване на съдържание води до аудитория. Аудитория води до продукт. Продукт води до доход. Доход до инвестиции. Инвестициите до нови активи. Това е цикъл. И когато този цикъл започне да работи, се появява нещо много по-стабилно от единичен доход. В този момент начинът на мислене се променя. Фокусът вече не е върху това как да направя повече пари тази година, а върху въпроса какви системи изграждам. Този въпрос променя всичко. Решенията започват да се вземат по по-различен начин. Работата се избира не само по доход, а по стратегическа стойност. Малките системи. Голямата грешка е да се чака голяма възможност. Почти всяка стабилна система започва от малка система. Малък проект, малък продукт, малък инвестиционен поток. В началото тези елементи изглеждат незначителни, но когато се натрупат, се получава ефект на структурно усилване. Времето е най-ограниченият ресурс, затова системите са толкова важни. Те позволяват усилието да бъде умножено. Един час работа може да създаде резултат за много хора. Един продукт може да се използва многократно. Една инвестиция може да работи години. Това е фундаменталната разлика между работа и система. И тук идва най-важната част. Не е достатъчно просто да слушаме тези идеи. Те трябва да бъдат приложени.
Затова си задай няколко въпроса. Какъв тип доход имаш в момента? Линеен, мащабиращ или асиметричен? Има ли актив, който може да работи независимо от времето ти? Какви системи изграждаш? И най-важното, ако спреш да работиш за известно време, какво ще продължи да съществува? Свободата не е момент, тя е процес. Тя не се проявява чрез една голяма победа, а чрез последователно изграждане на системи, които постепенно увеличават автономията. И когато тези системи започнат да се свързват една с друга, животът вече не е просто последователност от задачи. Той се превръща в проектирана структура. Свободата не е доход, тя е архитектура. Проектирай свободно.